Как да не войскракваме или грачим? Грозно, зловещо. Нека да видим два фактора, защо гласа се качва някъде и там и се получава, че ние грачим. Един от факторите защо се получава, защото имаме лениво меко непце. Мекото непце, това е задната част на вашето непце, което може да се регулира и то се тренира. Тоест, хората с лениво меко непце най-вероятно звучат така: здравейте! И целият глас се качва някъде тук горе в носа. За да можем да го управляваме, за да го тренираме, представете си, че захапвате нещо, юмрук или ябълка. И плюс към това, прозявайте се. Ще усетите едно натягане. И така 8 пъти издържате това натягане по 8 секунди. След това, прозявка на гласа. Да, съм в Хайд парк и нямам притеснение. Надявам се и вие нямате притеснение да го правите вкъщи. Когато ние се прозяваме, представете си, че въздуха излиза под формата на арка, откачва звука от войсбокса и го изнася. Без остри ъгли. Тоест не нещо такова. И оттам оформяме звука. И се получава звука ау. Например, баунти и така нататък. Напишете в коментар колко грачещи и повече не са грачещи. Ето като това момче.